Така, вие сте капитан на кораб. Хай, хей, здравей! И плавате по Дунав, една от най-големите европейски реки, която минава през 10 различни държави. Естествено, не всяка част от реката е еднаква. Някои участъци могат да бъдат доста плитки. Като капитан, вие искате да разчитате на точната информация преди да започнете да плавате по реката. Но, тъй като всяка страна измерва водите по свой собствен начин, то информацията за дълбочината може да варира. И то, въпреки че е една и съща река. Не искате това, нали? Затова съществува проектът Fairway Danube. Ние искаме до 2020 година всички дунавски държави да използват еднакви методи за набор на дълбочинна информация и стандартизирано проучвателно оборудване. Като съдове, с които се измерват по-големи участъци от речното дъно. Или хидрометрични станции, които измерват водното ниво. Освен това, ние искаме всяка дунавска страна да маркира плавателния път по един и същи начин. Сега капитанът знае къде е безопасно за корабоплаване. Вижте как преминава! Всички тези неща са добри не само за безопасността и логистиката, но също и за околната среда. А с цялата тази информация, ние можем да правим планове за оптимизация на фарватера. По този начин всички капитани ще бъдат доволни и ще плават безопасно по нашия Дунав.